не, няма нищо такова да кажа. Няма. Няма нищо. Само. Авторто мисля вече да ми е. Такова. Лайк бутон. Ударете лайк бутона, абонирайте се. Ударете тази малка камбанка. И всеки ден вече на Майнкрафт. Ваше за това. И това не може да ти казвам така, за да стане по-смешно и по-смешно и по-бързо. Че, че ако, ако, примерно, ако мислите, че това не е лича да прак, ударете този лайк. Или програма, като ви казвам така. Аз разбира се. А, моля те, стига с това бана. Вече няма Fortnite и вече не обичам банани. Защото по принцип лично ги обичам, ама заради Fortnite. Кое? Казвай, казвай. Това не знаеш ли, кой е най-яркият скин в играта? Не, не искам честно. Рикън експерт. Аз не казвам не най-яркият, а най-яркият. Ти бъл гризи ли си? Пак тяко. Не, защото ти трябва малко да почакаш. Около най-много. Да, много яко. И никой не може да те цели. Ако си преди няколко дена го имаше в шопа и ако си беше кубил, в гризи никой не може да ти взима демидж, докато го танцуваш. Наистина. Да? Той така е сега в страната. Дава само в гризи. Тумно яко и са го направили само в гризи. Е махнал снега, ама навсякъде се стои. Това не между другото, знаеш ли, че Вай може да премахнат пак дърти? Не знам, но у мен не ми пука да го премахна. Добре, хора, както виждате, напълни всичко с камък, да. И време е да слагам отгоре нещата, както е мотив, както е прикинал. Това не боти го. Хора, Туан умря. Ако си мислите, че Туан е бот, ударете този лайк бутон. Просто... Да. Кой? Той ме пита, знаете ли кой е бот? И аз. Не? И той. Това не моля ти не говори такива неща, говори малко по-смислено. Само аз имам право да говоря на такива неща. Ебе, и ти си говори. Ама и теб не те чува дори да ги говориш. Ти си банан и държиш такота. Байде, лайте. Аз забравям да ви обяснявам, бе, но съм тук. Сега.
Тук най-долу в ляво слагате. Ей, тук сложете. Тук. Три храста. Пред него. Още три. Тук от най-отляво. Два. И пак два. Сега тук. Сложете. Пак три. И отпред два. Тук. Минавате. Един. Два блока напред. И отляво слагате ето този барел. И после над него слагате две дървета. Ето така. Сега два блока над тук слагате едно. Една дъска. Още един барел. Още една дъска. И още един барел. Сега тук четири блока. Ето тук строй. Дъска, до него барел, до него дъска, до нея барел, до него дъска и пак и отля. И този път завивате и пак барел. И тук храстите. Тук пред тия два барела слагате един. Тук пред всички тия букви и пред тия барел слагате още. Сега тук, пак забравя не ви обясня. Тук две напреде, слагате такова квадратче, после слагате едно такова. Ей, тук едно и после напред още две. Сега тук, тук е важно, тук щупете ето този блокен стол. И сложете тук чорус плент. Ако е на такова, не може да се сложи. Ако е на чорус. Сега тук вече ще ви обяснявам. Тук минавате пак така. Същото обаче тук правите. Забивате наляво и слагате два бока и пак два. И майко мила, много съм глупав. И са тук две, само едно трябва. После махате то камък, слагате место, слагате чорус плент, пак същото до него и пак същото до него. Ето, така правилно. И после, такова, слагате ето тук, ето тук, ето тук, ето тук, ето тук и ето тук. Слагате камък. Ето така. Сега тук минавате от този смунстон, минавате 4 напред, 1, 2, 3, 4. Ето тук така, слагате 2 и после същото го правите 3 плюс. Обаче, тук, тук, пак смунстон, 3 смунстон и тук, знаете, зенстон и чорус плент. Между другото вече чорус плента ще го наричам джем, защото преди това го слагам тук. Защото има много джемове. Така, така. До него го забравя да направя само. Сега в този джем минавате две напред. Но, две. И тук слагате и три храста. Натяквате три. За това слагате 1, 2, 3, 4 камъка и до тях още един. Тук това тялото и такова с още храсти. Тук слагате 3. И ето тук слагате един блок, още един и завивате. Това не, ако може да си по-тих, много ще се радва. Сега, тук, откъдето излизат джемове, е така аз го правя, мисля, че е приличен. Знам, дали на вас би приличал, а на мен горе-долу. Та, сега, тук,
от този барел. Минаваме. Три блока напред. Но, две, три. Ето тук. Шарф е стон, джобстрен. И просто един, два, три блока напред. И тук трябва да го запълвате с храст. Сега. Два блока, този джем, един, два. Ето тук слагате храст. И тук слагате И сега, тук слагате един, два, три, четири камъка, вливате, напълвате това цялото с харасто. Ставаме и това. После пак слагате тук един храст. Ей, тук не слагате обаче. Така, да. И слагате смучително, ето така. Сега ето така трябва да ви се е получило. Нека да продължава. Сега, 4 блока пред ето това, пред смолтстоуна. Един, два, три, четири. Ето тук. Слагате ендстоун, което значи, че слагам тако. И тук слагате. Сега, тук слагате камък. И тук слагате храна. Тук слагате два, тук още два. Тук са четири. И тук пак са четири. Но, пак съм глупавичък. И ето така. Последна традиция от четири макате. И та... дето не е до тия... джемовете, а другата с две и запълвате с четири. Сега, тук слагате смутстон, тук слагате, което знаете. Добре, не изчакай, че правя видео на Майнкрафт. Бърках с кара, извинявам се много, правете ми така. Три блока напред, слагате барел, после пред този барел, слагате блок и трябва още един. Сега ето там, горе в... ясно. Слагате три храста, после пак три, после две, после пак два. Горе в ляво, слагате три храста, после пак три храста и после два. После, два блока пред това, пред ето този храст, един, два, тук слагате барел, пред него трябва да има два блока. После, ако не съм добре направил съм, четири блока напред, слагате дърво, барел, дърво, барел, дърво. И завивате на ляво. Барем. И тук трябва да пукате. Ето тази. Хора, ако сте строили като мене, би трябвало ето така да се е получило. Пишете долу в коментарите дали ви е харесал и ако искате още такива видеа, то ще има. Не ми пука дали искате. Само това ще има. Извинявам се много, ама... само това мога да снима. Марс. Кобра! Кобра! Кобра, нали ще снимаш и ти клипове? Така за мож. Та, ама аз ще снимам на Майнкрафт и ако ви харесват, радвайте се, че ще снимам по бая от тях. Чао, чао! До нови срещи! И, ако това видео ви е харесало, ударете този лайк бутон. Ако това видео не ви е харесало, пак ударете този лайк бутон. Ако това видео ви е харесало, ударете този абонамент бутон. Ако това видео не ви е харесало, ударете този абонамент бутон. И не ми пука каквото правите, просто ударете тази малка камбанка за яко клипове на Майнкрафт. Чао, чао!